Контролирани взривове на терминал 1. Съмнение за бомба блокира Софийското летище. Часове наред специализирани екипи обезвреждаха изоставен микробус и натрупания в него много багаж. Каква е ситуацията в този момент? Въпрос към Николай Василковски. Добър вечер. Добър вечер. Все още терминал 1 на летище София е опразнен, блокиран, няма достъп до него. Това, което се случва непосредствено зад мен, е може би финалния етап на днешната операция. Всички багажи от съмнителния автобус са извадени. Чухме два контролирани взрива тук в този район. Вероятно, две от тези чанти, които виждате, са взривени. Пак да повторим за всички, които се интересуват от тази ситуация. Бомба не беше открита, потвърдиха го официално всички възможни власти по сигурността. Цялата заблуда дойде от служител на летище София, който хвърли това съмнение доста категорично по-рано през днешния ден. А каква е хронологията на цялата операция? Нека да видим. Така приключи паниката на летището, а началото бял бус, белгийска регистрация, паркиран на терминал 1 и съмнението в багажа вътре може да има бомба. Районът беше отцепен, на място дойдоха сапьори, полицаи, пожарникари и обучени кучета. Кучетата надушиха следа, която предизвика прибързани реакции и доведе до истинска истерия. Действително има автобус, с който е открито взривно устройство. Единствената бомба се оказа изказването на пресаташето на летището. Истинско взривно устройство нямаше, но часове наред всички служби в държавата трябваше да опровергават първоначалната информация. Наличие на взривно устройство към настоящия момент не е установено. А докато институциите се обясняваха има или няма взрив в съмнителния бус, десетки пътници чакаха на улицата, въоръжени с куфари и заредени с търпение. Нищо не разбрахме. Никой не ни дава никаква информация защо сме тука. Може би трябваше да ни информират още оттам от кръстовището, да не стигаме додолу, защото господина там не ни даде никаква информация, смее се на нас. Буквално се усмихваше така блаженно. Час по-късно пътниците за Валенсия и Мадрид бяха уведомени, че ще излетят, но от терминал 2. Терминал 2, да. С какво се придвижим до терминал 2? Пише. Просто това с какво ще се придвижим до терминал 2? С какво сте дошли, госпожо? Никаква информация. Е, на къде тръгнахте? Еми, казва на там, към терминал 2, ма какво ще правим там? Той не обслужва тия полет от терминал 1. Тоест не знаете откъде ще излетите, как ще излетите? Не, нищо са като овци. А през това време сапьори взривиха багажа, оставен в съмнителния бял бус. След като реагира животното, би трябвало да проверим 100%, не сме сигурни, че всичко е нормално. Районът остана отцепен часове наред. Пътниците излетяха успешно, а службите обезвредиха буса и багажа, в който нямаше взривно устройство. Ситуацията такава, каквато я виждаме, се очаква да продължи още няколко часа, докато траят обезопасителните действия. От утре и двата терминала на летище София ще работят както в нормален режим. И една любопитна информация. След атентатите в Париж, два пъти и половина се е увеличил броят на обажданията на телефон 112 във връзка с евентуални съмнения за бомби и взривни устройства. Най-често такива сигнали се подават в големите градове и то от места, където се събират много хора. Наистина цялата държава очевидно е в някаква параноя, което е нормално след всичко, което се случи в Франция. Николай Василковски от терминал 1, където слава Бог днес не беше открита бомба и широк отзвук в чуждите медии на този инцидент, за който сега разказва Николай. Сред първите реакции в чуждестранните медии беше тази на агенция Reuters. Първоначално новината беше озаглавена като бомба на летище София, но в последствие променена на полицията проверява микробус, паркиран пред основното българско летище. В един от най-четените британски вестници Daily Mail също реагираха бързо и включиха новината в секцията Breaking News, въпреки че в заглавието пише, че е евакуирано цялото летище. В текста се уточнява, че е засегнат само единият терминал. Вестникът илюстрира статията с снимки от директното излъчване на нова телевизия в 15 часа. Руската агенция ТАСС получава информацията от пратеника си в София, който съобщава, че въпреки, че не е открита бомба, властите продължават проверката си. А
Първият терминал на летището, както разбрахте, остава затворен до полунощ. Новината излезе още в редица издания в Германия, Италия, Франция.